А? О, ладно, это копакма. Вау! Къде на тебя, бе? Это някакъв... мисля, че това е черно. Не помня къде. Да, тук е мост към тяхната база. И това отдолу, не това не марвам. Но той сигурно къде? Това човек, бе. Това е нашата база, бе! И той клип сигурно ще го кача днеска, няма да бъде много дълъг. Това, което чувате са новините, баба ми гледа новини. Да, аз съм с баба с новините. Леко! Не! Да, така много чисто се хилва, чакай да види кой е в фиг. Тук има КТР. Направя, И това тук е някакъв номерал 28. Не, това да видя. Крип. Любо, къде си? Аз почнах да снимам. Как ще мога да речеш така и? Добре, чакай, ще спра клипа, хора чао. Хора чао и все пак ще кача този клип, ще продължа отново и чао.